След откритието на древния символ върху гримата, инспектор Андреев се потопява в света на тайните общества. Разкрива се мрежа от лъжи, предателства и смъртоносни интриги, простиращи се далеч от луксозния хотел Златната лилия. Символът го отвежда до забравени библиотеки, криптирани ръкописи и сенчести личности, които се крият в сянката на града. Елена, бившата любовница на Борисов, е арестувана, но отрича всякаква замесеност в убийството. Тя твърди, че е била в театъра по време на престъплението, но алибито й не е сигурно. Брати, за когото се знаеш, че е изчезнал преди години, се оказва ключова фигура в тази мистерия. Андреев открива, че брат е бил обучен убиец, член на тайното общество, чийто символ е гравиран върху гримата. Разследването разкрива, че Борисов е бил замесен в незаконни сделки, свързани с организацията. Той е знал твърде много и е заплашил да разкрие тайните им. Убийството му е било поръчано от самите членове на организацията, за да се предотврати разкриването на техните мръсни тайни. Но кой е дал заповедта и кой е бил истински изпълнител? Андреев се сблъска с безстрашни врагове, които са готови на всичко, за да го спрат. Той е преследван, заплашван, но не се отказва. С помощта на верния си помощник, сержант Петров, Андреев се приближава до истината. Тя открива, че братът на Елена е бил само изпълнител, а истинският мозък зад убийството е бил самия лидер на тайното общество. Влиятелен и безмилостен човек, който се крие зад маска на благоприличие.